Със свещи вяра в душите бе сложено началото на коледния ден. Десетки миряни посетиха патриаршеската катедрала, за да се помолят за здраве и благоденствие. Лично българският патриарх Неофит отслужи светата рождественска литургия. Празничното си послание главата на Българската православна църква и митрополитите отправиха и поздрав благослов и молитвено им благопожелаха благодата, мирът и любовта на раждащия се днес Господ Исус Христос. Освен официалните лица, в храма присъстваха и много чуждестранни туристи. На излизане една руска туристка сподели. Беше ми много приятно във вашата катедрала. Напомни ми за Русия и беше много хубаво. Благодаря. Честито Рождество Христово!